Здравейте хора, съм Вайл в момента. Игра на игра. Яху, да. Да, играл съм малко. Good. Правих едно видео. То не стана, не ми се строих играта и пак да стирам, за да почвам много. Но, сега това е играта. Примерно ще не са това. Аз искам него. Просто ми е любим. Трябва да чакаме да заредим. Чакаме да заредим. Зареждането. Да, плей. Ето не е нас. Че игра с този. Мина път играя с този. Така, игра. Всъщност няма да игра сега. Не, благодаря, не искам. Аз ще играя с тея. Елфин. Елфти. Трябва да съба чорапите. Дрехти. И сляме. Да ви бай слямете. Помаш. Те ще хубаво трябват. А те са всичките срещу мене. Слям две. Те ще стават хора за битка. Ако ще играете с тях, не играйте с тях. Не стават за битка. Само стрелят с някакво въшката и просто не стават. Сега не съжалявам, че много сменям, но аз и моето голямо еко. Дядо едно, някакъв друга коса две и Шейгдит прича на Христофор Колумб. Ето го мой екип. Дядото е най-як за сега. Аз ще играя с Христофор Колумб. Да, Хоббит играта е Хоббит. Долу в описанието ще я сложа. Или в информация. В едно от двете ще сложа играта. Който иска да се изтегля. Само един човек ще иска да се изтегля. Няма и някой друг да се изтегля. Да. Някой друг да се изтегля играта. Да, удам. Маля, трепа ги стос. Ние искам в дядото. Бам! Той е сражен. Който не знае какво е режен, това е онуи на печката, дето с него сменят, дето слагат дърва. Не може да бъде. Това ма прилича много на режен. Много. Желязно е, като щипка е, само че боли много. Сигурно. Признавам се, някой път печка са го били с един приятел. И мене. За много важни неща. Просто имахме компютър и аз си бях станала някаква пахти играта, която направи интернета на нищо и боже. Всъщност се друг случай. Забех. Челно така говорех. Да. Защото... Да, имах... Сбих се в училище. Имах двойка. И мама беше переобусана от работата и направо. Не говоря, ама не болеше толкова. Ама сръбах. Съм малък. И... Девек. Не мога. Не се сръм, нали? Не се сръм. Не се съдим. Ей, дядо, ти се заживи, бе. Дядо.
Дядото сражено. Бай. Да ноги боли. Огази го дретай, да. Там огази. Пъхай го. Дядото иска да пъха една жена. Тя ще знае за какво говоря. Хайде. Съм първи чупа. А че за телевиза друг ева майка. Извинете, че съм. Трябва съм на български. Факел така, факел. Дай си нашите шоу. Звъка марафака, звъка факел марафака. Този дядото да ме рекомендира. Аз ще играя с Христофор. Аха, Христофор до път. Този дядото. Дългичка са, момиче. Те дойдоха. Царя на хуйчета. Царя на педерастието. Царя на унес гейчетата. Царя на травестиците. Не тук. Те играя с него. Травестит. Ще чета Фейсбука. Там в описанието. Ще оставя просто. Или в информация, или в описание. Или в информация, или в описание ще е линка за играта. Не линка, но името на играта, просто ако някой да се стигне. Да, съжалявам пак, че мъкнах. Просто клипчета съм ви обясняла защо го правя. Не съм читал, не ме съвети. Плиз. Белейни. И да, той на царя намери да дойде на накрая. Я да не го прави. Те се направо умрях. Станаха на Кристофър Колумб. Умрелия само. Ще ми убият царя, бе, да е по-майка. Цара, бе. Букуци. Келеши. Слушай ме, букуци. Букуци, келеши. Букуци ми келеши. Старя с тях. Просто специално нещо. Те. Бум. Гарегите, бум. Съжалявам. Но просто чих една песен. И не спирам да я повтарям. Просто ми харесва. И да, само срещу 50 човека. Яко! Ще играя с дядото. Де. Ирайте му, че ще умрат. Искам най-накрая ти да свърша. Не свърши скоро, шо изтощия. Буквално. Не, че искам да спрема, просто вчера си рекнах 12. Сега 18. Не стането. Цял ден спа и пак не съм се наспала. Вот. Убиха ми дедото. Съжалявам, дядо. Аз си беше виновен. Той беше виновен напълно, да не се играе. Окей. Това ще всичко за този клип. Коментарите, оценете и... Чао!
Uite,